добро утро, господин Борисов. Днес няма да се обръща към вас с клип, който да занимава с обществени поръчки. Днес е 8-7. 7-30 поръчта, намираме се в град Русе. А погледнете сега за какво става на въпрос. Не в Беруто, в град Русе намираме. Господин Борисов, с този автомобил началото на октомври месец 2014 година аз пътувах за град Велико Търново, там където се гледа моето дело, за което ме сготвихте да 6 годишни присъда. Собственика се казва Кристианчо. Едно обикновено момче от град Русе, което с наркотици не се занимава. Малко по-късно, след като се връщал, може би месец пълно след това е бил натръшкан от ДАНС на улицата на пътя Русе София. Хайде да видим след това, има ли политически оттенък, този взрив или криминален. Благодаря за вниманието.